принцип киното за мен започва с това кино. Кино отделно е един сантимент. Защото тук можехме да гледаме и филми от историята на киното. Одион е история, Одион е музей, изживяване. Иначе е станало още по-приятно място. И слава Богу, че го има това кино, защото просто иначе няма къде да се гледат всички тези филми. Такива места просто не бива да изчезват, защото това са едни оазиси на истинското. Защото това е същото. Когато влезеш в едно такова кино, ти си извън времето. Времето спира и ти потъваш в един друг свят. След тези политически промени в България, просто към културата държавата така не проявяваше голяма загриженост. Слава Богу, така режимът се либерализираше с годините и до момента, в който в едно кварталче на София се откри, нали, в кино Влайково, едно неголямо кино, се откри тогава филмотечното кино. После вече в центъра на София започна да съществува кино Дружба, което сега се казва кино Одеон. Сега, това са стълбите, които водят към кинокабината на кино Одеон. Верно, са много стръмни, ама и филмите са си стръмни. И човек да е в киното, трябва да мине много стълби и много стръмни неща. Но истинско, да се занимавам професионално с киното, това е вече периода, когато постъпих в Българска национална филмотека. Това е 1970 година на миналия век, а може би дена, в който аз като че ли намерих мястото си в живота. Тук е кинокабината, това са киномашините, отсреща е киносалона. Живота просто ми се промени, защото Националната филмотека като културна институция, тя ти дава много по-голям охват, бих казал, за света. Тук в тая стая вече близо над 25 години. Човека, който е пионера на българското кино, Васил Гендов. Може ли един човек да си продава два апартамента да си продава, за да правиш българско кино? Кажете ми сега, кой режисьор би си продал собственото жилище да остане на улицата, за да направи, да роди кино? Без тях ние нямаше да имаме българско кино. И затова ние не трябва да забравяме. Ако ние не ги съхранявахме, сега нямаше да имаме нищо. А ето, ние сме горди, че Българска национална филмотека има над 15 000 филмови заглавия, които се съхраняват. И благодарение на това Националната филмотека може би е една от най-богатите на Балканския полуостров. Значи аз започнах да озвучавам така наречените тук нями филми, както ние ги наричаме в България, от някъде 1974 година. Това е преди 30 и няколко години. Беше ми приятно това, че открих този шанс да озвучавам съответните филми чрез моето желание, когато гледах такива филми и виждах, че няма подходяща за тях изпълнение, интерпретация. Той застава на пианото, свири и
ти вече не си в реалността. Ти се връщаш в онези години, когато това е било истинското преживяване за киното. И има едни мигове такива, гениални мигове, когато без да гледа в екрана, това, което свири, е единственото, което се залепва на екрана. Той обича да му казваме маестро, Валю Останов, и го заслужава, защото композициите са негови. Той импровизира на фона на изображенията и става неповторим. Наистина това е едно много рядко занимание, което малко хора в момента правят в света, защото е трудно да намериш, да преоткриеш, да пресъздадеш музиката, да пресъздаде атмосферата на времето чрез своите композиции. Едно копие, филмово копие, което съхранява Националната филмотека и другите филмотеки по света, когато той е в оригинал, когато няма субтитри. Той може да е американски или испански филм, но отдолу да няма български субтитри, то е ценно за нашата колекция. Оператор Лазо Ковач. Знам, че почти навсякъде субтитъра се наложи. Но това, което ние правиме тук, наживо се превежда симултанен превод от хора-преводачи, които превеждат директно филма. Както те го чувстват, както го възприемат от екран, така го и превеждат. Режисьор Денис Хопър. Педераши смотани. Ще бъде много трудно да гледам филм с субтитри. Просто защото ще бъде съвсем различно преживяване. И мисля, че си носи своя колорит. И тип кина, които носят своя колорит има по целия свят и е много готино това нещо да се запазва. Имаше моменти, когато не се чува какво говори преводача, имаше моменти, когато преводача яде пуканки и всичко скърца, някакви чопления на семки и всякакви такива неща, които могат да побъркат един човек, който седи в киното. Но без това, като че ли Одион нямаше да е същото и затова имам се спомени, които така бяха доста хубави. Няма да забравя една прожекция в кино Дружба, в която преводач или преводачката беше закъсняла и явно беше тичала. И филма започна, чу се как тя влетява в помещението за превод, след което чухме гласа и който беше нещо от типа на Българска национална филмотека. Представя филм. Беше супер задъхана, което ли избухта цялата зала в смях, но в смисъл това беше добър смях. Нямаше нищо злобно и лошо. Мисля, това беше едно такова неформално място, кино Дружба, и там наистина ставаха хубави неща. Да, то е между кино и театрално представление. Добър ден, приятелю. Заповядайте. Влизай, приятелю. Добре дошъл. Доена, това е Нели Червенушева от италиански. Тя над 40 години се занимава в филмов превод от италиански на български. Това е жена с, как да ви кажа, с невероятно обаяние преди всичко като човек. Ние съм имал много смешни ситуации. Тя превежда и в момента, в който на екрана са някакви кадри, в които няма говор, тя обяснява тази сцена, къде е заснета, защо, как, включително и режисьора как
как е, примерно, можем да кажем пълното име, може да казва всякаква информация за филма, всичко. Тя знаеше подробности, тя знаеше така наречената тривия, което се казва за филма. Разбира се, великолепен преводач и човек, който живее с кино. Скъпи приятели, това е закачка на Ето Лескола с големия Фелини за новелата му «Изкушенията на доктор Антонио» на плаката при Фелини, Анита Екберг. И освен това, нейният тембъра на гласа ѝ е толкова така влязъл във всеки от нас, че трудно си представя, че мога да гледам филм в Одеон без да слушам нейния тембър. И чух един такъв прекрасен, артистичен, жив превод. Просто май филма не ми хареса толкова, колкото ми хареса превода. Тя беше просто прекрасна. Много характерен тембър, който те предразполага. Той е като човека, който ти казва заповядай в света на киното и сега ще гледаш филм, който аз ще преведа през него. Вие не ми позволихте да бъда щастлива. Вие не ми дадохте възможност да се омъжа за любимия. Никаква митична фигура. Аз съм Нели Червенушева, жената от дъното на салона. Това е. Която страшно много обича публиката си. Това е. Нищо друго. Най-обикновен преводач. Джалсомина, къде отиваш? Върни се. Отивам с Дзампано, той ще ме научи да пея, да танцувам. Тръгваме. Както и по-рано казах, да вникне във филма. Да може, както ти го чувстваш филма, да го предадеш на цялата публика. И публиката да излезе доволна от залата. Може и така. Той е много чувствителен клаксон. Ексензорните ни рефлектори в ред ли са? Понякога си позволявах даже и да отворя някой вестник, да погледна нещо. И те ми казваха тук от киното, как ги правиш тези неща? Хем върви гладко, хем поглежда. Това вече е опита. Не бих искал да имам субтитри. Искам Нели. За определени филми, говорим за старите класически италиански филми, когато Нели ги превежда, те стават други. Тя участва в тези филми. Питаха на касата, Нели Червенушева ли ще превежда, иначе не влизаха. Така че това е единствената заслуга, хубавото. Това е наградата, друга няма. Да, имаш право, щех да объркам всичко. Щехме да объркаме всичко. И сега ги знае. Защото макар и сега на 78 години, тя веднъж беше много зле със здравето. Тук близко до на 500 метра от нашото кино е Първа градска болница. Получих една болка в сърцето, отидох при джипито. Тя ми каза, правиш инфаркт. В един момент гледам Нели Червенушева, някой ми чука на вратата, с халат идва. Тя излезна от болничната стая. Сашо, кога е филма? Дъщеря ми не ми каза. Аз не искам да те провола, кажи кога е филма. Викам, чакай, какво става с теб? Какво е това положение? Защо си с халат? Аз съм вика, тук не изследва. Тя просто ме излъга. И казах на моя внук, хайде да ме заведеш. Той ме доведе, много изплашен. Тук всички бяха много изплашени, обаче издържах. Преведох филма, никой не разбра. Първа градска е само на една крачка. И когато екипа ме прие, един от лекарите, много симпатичен млад човек, каза, госпожо, вие, че имате проблем, имате инфаркт, ама не сте добре с мозъка. Имате нужда от психиатър, каза. Много ядосан, нали? Аз си премълчах. Прав си е човека. Кой нормален човек с инфаркт отива 2 часа и половина да превежда филм? Не ви кажа, ще го преведа. Преведе го филма и се върна обратно в болницата. Значи такива хора, да ви кажа, много рядко могат да се намерят. Обаче аз пък от своя страна мисля, че точно тези млади хора, с техната енергия, с техния смях и любов към този филм и към мен, ме спасиха просто.
Одеон винаги е било място, в което младите са ходили, за да се срещнат с друго, с качествено кино. Знам го от дъщеря ми. Защо идваха младите хора? Защото за тези филми бях един така малък прозорец към света. Ходех на кино. Все пак това е... Най-много ходех на такъв тип стари филми, които няма къде да се видят другаде. И обичах да хода сама, без приятели, без компания. Така ми беше по-пълноценно преживяването. И затова много често е по-лесно да отидеш някъде много далече и да откриеш нещо, защото отидеш с други очи и гледаш света по друг начин. Стори ми се удобно това кино, взех си първия ред по средата и там никой не можеше да сяда и си гледах филми по цял ден и така. Обичах да влезна в киното, да изгледам един филм, да излезна от него и да влезна на следващия, да излезна от него, да излезна на следващия. 9 часа на ден в това кино прекарвах с сандвичи, с бира, с цигари, с всичко. Още се пушеше в кината. И така, от доста гледани във филмите в Одеон, си изградих някакъв собствен критерий за кино. И вече не мога да се сетя номера на седалки, но когато ходиш там непрекъснато и гледаш по 2-3 филма на ден, започваш да имаш такива паранормални идеи от сорта на седа на 17-то място, няма седа на 28-то. И когато някой дойде и седне там, ти започваш да се чувстваш много странно и да искаш да го плеснеш отзад и да го мръднеш. Сега, като се връщам назад в времето, си спомням, че за някои филми, не само големи опашки, огромни бих казал, не преувеличавам, те, младите хора, предимно млади хора идват в нашото кино, така като ги поразпитвах, някои бяха се заредили, за да са първи да си вземат билети, от 3-4 часа стояха на начин, може да си представите цяла нощ. Това беше на филма Help на Beatles, когато даваха го за първи път и имаше опашка от 24 часа преди началото на филма. И аз не исках да се реда през нощта на тази опашка и си направихме фалшиви билети. И една от лелките тук, които късаха билетите, ме хвана и ме изхвърли. Много беше яд, изпуснах филма. На другия ден влязох пак с фалшиви билети. Например, тук щеха да щупат вратите на филма "Ще й бъда като баща". Нищо особено. Добър филм с Джиджи Проети. Но милиция пази, защото се чупат врати. Сега никъде не се чупат врати. Е нормално да не се чупат вече. Аз разговарям с млади хора. Казвам, стига бе, това нафталинни филми. Айде бе, нафталинени филми, нали? Миришещи на мухъл. А Фелини не е мухъл, нали? Има и тази опасност. Не съм много оптимистично настроена. Това ми е болка, мъка, но аз ви казах и преди малко, още старите, древните римляни се казвали, че времената се менят и няма как, просто няма как, няма публика. Нашето кино има нужда от някакво подновяване, от някои нови неща, но за съжаление нямаме тия финансови възможности. Това ни е до някъде и болката, но се радваме, че съществуваме. И хубавото на ръководството на филмотеката е, че и 5 души да има, пуска филма. Просто пуска филма. Това е пълна загуба материално. Но пускат за 5 души, аз превеждам за 5 души. Това са мои приятели и не само партньори, но това те са отдали на киното. Май сами помежду си трябва да си помогнем. Сега, ако държавата действително държи да има една култура, да има едно образовано население, културно население, което ще ми помогнете на това оазисче, което разпространява знания за европейското, пък и за световното кино, да съществува, а не да мъждука. Така, просто да бъде в...
Те всички, да са израснали на филмите на Одион. Така че мисля, че наистина няма някой от киноиндустрията, който мога да питаш, който не е ходил в кинодружба и който, примерно, няма място, на което е седял повече от веднъж. Така че според мен е редно държавата да обърне по-голямо внимание на кинодружба, защото това е мястото, където по някакъв начин се възпитават бъдещите По принцип би трябвало въпроса за реновирането на такива необходими културни институции, като кинематографично кино, в случая Одеон, да са на държавата. Но тъй като ние живеем в държава на чудесата, много от правилата тук не важат. Все още се надявам да стане някакво чудо. Не знам. Погледна и каза: "Лелю бе, кой е Федерико Фелини?" Нали? И вечерта това момче беше на кино. И след това на всяка лектория, каквато ще да беше, той идваше. И така постепенно момчето свикна да гледа кино. Тя е фактически човека, който направи достояние на италианското кино на много хиляди и милиони българи. Но нейната съдба е много интересна, защото жена, която се отдава на италиански език, на италианското кино, тя 40 години не можа да посети Италия. Може би ще прозвучи... Тая тема ми е болезнена. Аз не съм била в Италия. Ингрид Бергман в един филм на Роберто Роселини. Пътуване в Италия. Сега с 2 инфаркта е трудно да се пътува, но Теди е обещал. Някой ден, живот и здраве, ако има още малко живот, ще отидем. И Теди Москов, като разбра това нещо от мен, аз му разказах веднъж биографията на Нели, и той каза: "Това не е възможно. Тя така да знае италиански, толкова филми, да не е била в Италия." Викам: "За съжаление, не е била. Няма да й казваш нищо, ще направи всичко възможност." И ми написаха едно толкова мило послание. Те написаха: "Скъпа Нели, когато ние бяхме млади, ти с твоите филми ни водише в Италия. Сега ние сме безкрайно щастливи, че сме с теб в Италия." Un caffè per favore, un caffè italiano. Ecco, qui è l'Italia, Giulietta Masina, Federico Fellini. Усещам аз, че почват да викат Фелини. Една група японци почват да ме снимат. Решават, че съм някоя стара артистка от филмите на Фелини или нещо и почват. Айко мило, не мога да кажа. Моята Италия беше една малка кабинка от 1,50 м.
вечно, до края на живота си, колкото малко остава, този спомен ще остане много жив в мен. И тъй като голяма част от моя живот е преминал тук в този киносалон, аз си дадах реалната сметка, че киното загива. И трябваше нещо да се направи. В един разговор с Стефан Китанов, директор на София Филмфест, с болка усети, че нещата не върват добре в нашото кино. И на следващия ден отидох в Българската национална филмотека и им казах, вижте какво, аз съм потресен. Просто нямам думи. Трябва нещо да направим. И тогава Стефан Китанов каже, ще направим подписка, ще потърсиме приятели, ще потърсиме хора, които и ще видим реално, обичат ли го това кино, искат ли го, или всички си мълчим и то да загине. Ние написах едно писмо. Приятели на киното, дайте да помогнем на Кино Одеон, защото нашите деца не могат да гледат филмите от история на киното. Оказа се, че има хора, има приятели и спасихме киното. По-важното е, че личностите, че хората, всички, които са влюбени и които считат киното като своя професия, не се и замислиха, а дадаха своята лепта, както казах, за това кино, за това нещо, за тази благородна мисия. Над 100 дарения дадаха хората, отделиха от лептата си, от, как се казва, да не кажа голяма дума, но някои от залъка си отделяха. И нали, така, когато отнемат нещо свързано с детството ти, с младостта ти, ти ставаш агресивен. Аз мисля, че няма да се допусне това нещо. И това ми беше мотивацията да се включа в подкрепата на възстановяването на Кино Одеон. Да, идвам често в Кино Одеон, защото е едно от малкото кина в България и в София, в които се дават качествени филми, според мене. Ами, струва ми се много добра идея и трябва да има повече такива в България, просто защото на мен за първи път ми се случва да вляза в контакт с Нямо кино и изобщо с нещо подобно. Между другото Сипион, наречен африкански. От повечето съвременни филми, като го гледаш, знаеш края, знаеш точно как ще се развият нещата. А това беше нещо интересно и рядко срещам. Много малко хора обръщат внимание на такива неща. И това е, как да ви кажа, един оазис. Много ми стана приятно, че гледам толкова с млади хора и на миналата прожекция и днес. Дано така да продължа с тази обич към киното. Няма по-динамично, по-хубаво изкуство, отколкото киното. Това е един пример, който те трябва да последват. В крайна сметка тези пари, които са събрани, не са достатъчни. Те няма да спасат Кино Одеон. Тоест, това е по-скоро един сигнал, че държавата трябва да се намеси и да запази тези културни институции. И то е много хубаво. Аз спомням с много... Имам много приятни спомени от там. Мисля, че цяло едно поколение от хора се влюбиха в киното заради това кино. И не само заради филмите, заради седалките.
Аз бих казала така, че когато човек влезе в кино Одеон, времето става друго. Може би спира външния свят и остава този свят, който е свят наречен кино Одеон.